И Коста, хора, аз съм Денчо и не ще играем Minecraft Pocket Editions. И хора, сега ще ви покажа на сървърче, където съм се развил малко по-така много и играл от няколко дни сървърът. Всъщност, една седмица мисля, че стана, но ако искате мислете, че съм читвал, обаче аз не съм читвал. Имам едно леко, така да го кажем, доказателство. Един мой приятел игра с мен, но той не е от Гълъбово, а от едно село, което е тайна. И да, сега ще... добре. Ще играем малко това сървърче, защото адски много ми харесва как съм се развил. Винаги ще ви обясня сега моите правила в този сървър. Само да взема функцията. Така. Имаме ферма. Така. Винаги, когато вземам, да кажем, от тук пшеница, я оставяме в този чест. Чакайте, ям само. Ще ви го покажа. Айде бе. Така. Винаги, когато вземам пшеница, оставям тук пшеницата, както и сида. И такова, там има същото. Има чест и там също съм си засял пшеница и тук се оставям нещата. Пшеницата така да по-точно. Да. След като кача този клип, веднага ще кача, не знам колко минути по-късно, но няма да са много. Веднага ще кача клип на Dream League, защото много ми харесва Dream League. Просто ми харесва да играя Dream League. Така, и да, това е за таковата. Ай, кажи го бе, за таковата. Да, това забравих да ви покажа. Това е за такова. Подизиха ме хора, не мога го кажа. Да, за растенията, за което съм се засял. Това точно пред мен порасна. Тук също съм се направил същото. И да, тук ще отберем пак пшеницата, защото много расте. Особено в този сървър най-много правя това. Гледам пшеницата. Но, и имам да давам и още нещо, което мисля, че съм го споменал вече. Имам ферма. Вижте. Не бяха. Аре бе! Не бяха аз. Добре. Само да видим къде от... Там мисля, че беше отзади фермата ми. Да, помислях тук, че няма и ще тъкна да викам. Така. Ето бе. Въпроси ако прави там. И аз отиваш на място. И аз отиваш веднага на мястото. И това прасе просто искал да се роди крава, но това е станало прасе. И сега вече живея с кравите. Нека да ги размножим малко. Избирам си. Това прасе. И това прасе. Това прасе. И това прасе. И това... Айде бе! И това прасе. Бебче. Така. Така не оставям много да се развържат. После ги коля. Имам и Iron Bronny, които почти не са използвани. Така. Тук дека да направим така. Така. What the fuck? Ги правят само нещо. Така. Айде, пепчи, малко пепчи. Ето това. Ти вече се... Ето това и... Просто не болят. Fuck. Holy shit. Отивам да вземам пшеницата. Веднага отивам да вземам 2 стека пшеница. Хора.
Ай, газ. Бать, 200 вдигнах. Така, взимаме. Тук нямаше нищо. Няма го оставя. Айде, ще ви покажа моята къща. Аз фермам много мъки. Само да... толкова след бързо растат това. Ще ви покажа първо това. Всъщност ще съберем първо си такова пшеница. Отивам ги да размъря. За да ги развъдя. Какво имам тук? Хайдай, окей. Отивам ги развъдя и ще ви покажа къщата. Да не забравя. Добре, така, това. Не! Съм те видял, извиняй. Така. Само 7 ли? Сериозно. Айде, да е тук един. Един, 4. Вот един стек, 21. Айде, още малко да вземем. И отиваме да развъждаме. Да развъждаш крави или прасети или каквото и да е било. Не е лошо. Оп! Така, сега. Отиваме това. Ай, майчето, тук искам да дам на бебчето въпрос. Айде, бе, така. И това. Ай! Беб! Къде, нека да видим, ама го няма. Спрях за малко клипа, защото пак тук имаше проблеми. Така. Няма ги развъждаме вече кравите, всъщност не се струват малко така повече, затова че да махаме. Така. И това ще махнем. Айде бе! Къде отиде се? Това е. 1, 2, 3 кравички и 2 малки. Всъщност искам да сме останат 2 кравички. Така. Нямам ножица за да постригвам таковата. И сега просто не ги постригвам. Това е. Но не ми се струват повече, но ще трябва да станат. Ти и ти. Знам, че се харесвате. Ти и ти. Знам, че се харесвате. А сега ти порасни. И ти порасни. И направите бебче. Ох, колко се сладко. Стига си ял, бе. Така, отиваме малко да видим прасенцата. Коста прасенца. Тук и тук. Тук и тук. И чакай. И това. Това ще порасне. С това. Ай. Добре. What? Нямам ли морковчета? Fuck! Добре, ти заслужаваш да умреш. Така. Много пресета не ми трябва. Така. Много бебчета сте. Но бебчета не ги убивам. Всъщност ще ви покажа ферма тези кошки, когато имам само една. А ми трябват още една. За да ги разваря. И да имам поколение. Така. Така. И какво ще правим? Това тук. Какво ще правим друго в този епизод? Щях да ви покажа къщата ми. Сега ще ви покажа къщата ми. След малко. Само вземем това. Вот взех. Внимайте все. Така. Отваряме двете врати. И затваряме двете врати. Виждаме тук е ъгълто, който струва 220 лева. Със специален матрак, който е от дърво. И от вълна. Така. Това тук е крафтен дебъл. Това тук е печка. Който не знае. Мисля, че няма такъв. Само сложим това.
И чакай. И това. Така. Тук имам честове, които съм събрал така малко от материалите си. Тук също. Тук. И тук също нещо. Имаме втория етаж, който не съм го завел. Тук направих дупчите. Да гледам кой идва и кой не идва. И хора, това ще е от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, моля, харесайте го. И както се абонирайте за мен. Но само че ще направим така. И чао хора, просто чао!